Първо е добре да разбираш, че това, че в екипа си имаш човек задвижен изцяло от финансите, материалната страна на нещата, въобще не е лошо нещо. Това, дето по интервютата HR-ите питат какво друго те мотивира освен парите и се цупат, когато чуят някой да е мотивиран от парите, въобще го забрави. Има особена полза от това да имаш такъв човек в екипа си, особено ако той е на търговска или финансова позиция. Но дори и да не е, това, че знаеш, че това е задвижващата му ценност, ти носи информация, която ти можеш да използваш и то доста ефективно можеш да използваш. Хората, които са задвижвани основно от ценността пари, първо отваряме една скоба, човек никога не е задвижван само от една ценност. Но в момента обсъждаме тази ценност. А ако знаеш със сигурност, че човека е задвижен от ценността пари, това ти носи използваема информация. Каква точно? Значи първо това са хора, които вярват, че да забогатеят е важно, ценно и желано. Второ, те имат силни интереси в финансовите теми, инвестиционните, въобще натрупването на капитали. И трето, са пестеливи. Знаят как да цепят стотинката, когато трябва, знаят как да се ориентират в разходи и приходи, финансово грамотни са най-често, и то доста грамотни, и могат да бъдат сериозен актив от гледна точка на парите на организацията. И сега като знаеш цялата тази информация, основният въпрос за теб е как да го мотивираш този човек. Защото точно в способността на лидера да мотивира различните членове от екипа си, назрява идеята защо са важни ценностите на отделните служители. И сега, как да мотивираш такъв човек? Първо, много важно за този тип хора е, че възнаграждението трябва да бъде обвързано с резултатите. Ако те не са на търговска позиция, не трябва да е много голям процент. Говорим за между 5 и 10%. Между 5 и 10% от тяхното възнаграждение трябва да бъде обвързано с финансовия резултат, който те носят за организацията. Това обаче задължително трябва да бъде подкрепено от още един елемент и то е да не им слагаш таван. Този тип хора трябва да знаят, че от тях зависи, но могат да изкарат много повече пари, отколкото е основното им възнаграждение. Стига да направят необходимото. И да видиш как това завърта в тях едно малко перпе мобиле. Второто много важно да ги мотивираш е трябва да им дадеш допълнителни придобивки финансови. Значи, това може да бъде под формата на допълнително здравно осигуряване или допълнително пенсионно осигуряване. Освен това, може да дойде под формата на бонусна система. И сега, при бонусната система важи същото, като при финансовото възнаграждение. С процент. Ако ти структурираш правилно бонусната система, така че да искаш да им я дадеш, ако те са направили X или Y, тогава и двете страни ще сте доволни. Те ще знаят, че могат да изкарат повече пари, да натрупат капитал, който ги мотивира. Ти ще знаеш, че когато си им го дал, те си го заслужили. И организацията е по-добре, въпреки че си им дал допълнителен бонус. И трето, което може да направиш, е да ги въвлечеш в някаква програма за развитие, която така засяга точно финансовата тема. Това може да бъдат курсове на тема инвестиции, може да бъде някакво вътрешно фирмени обучения, които ти осигуриш с външен изпълнител, финансови пазари, крипто и така нататък. Начините, по които ти ще им предоставиш информацията като организация, информацията, която ги касае, която им е интересна, ще вдигне ангажираността им, защото те се чувстват, че организацията се занимава с интересни за тях неща и им предоставя интересни за тях възможности. И не на последно място, добре е да си даваш сметка, че хората работят за пари. Този тип хора работят особено за пари. А ако ти си позволиш спрямо от тях да приоритизираш организационния финансов интерес пред техния, явно ще ги загубиш. Хубавата новина е, че не е нужно да бъде така. Има обстоятелства, при които техния финансов интерес е в унисон с организационния такъв. И тогава всички печелят. И твоята задача като лидер е да намериш тая идеална среда. И ела да видиш тогава за каква мотивация говорим при този тип хора. Така че да имаш в екипа си хора, за да обобщим, да имаш в екипа си хора, които са задвижени почти изцяло от темата за парите, въобще не е лошо нещо и може да бъде използвано продуктивно. Стига да имаш правилната тактика.